Несебър стана домакин на седмият поред фестивал на меда, организиран от Националната браншова организация Български пчеларски съюз и община Несебър. Той ще посреща купувачи на площад Месембрия в Стария град от 30 август до 7 септември включително. Фестивалът започна с тържествено откриване, като главният секретар на община Несебър госпожа Ели Кирилова сложи началото на сладкия 9-дневен фест. Кратка музикална програма бяха подготвили организаторите с участието на мажоретките от град Поморие и малките пчелички от детска градина Андерсен, Бургас. Над 40 от най-добрите производители на мед и пчелни продукти от цялата страна изложиха своята продукция. Те предлагат богат асортимент от различни видове мед, мед в керамика, мед с ядки, пасти с мед и сусам и още много вкусни изненади. За да убедят купувачите в отличното качество и вкус на меда, пчеларите предлагат дегустация на всеки един от пчелните продукти. В рамките на фестивала се проведоха и няколко дегустации на теми като възможността за развитие и финансиране на пчеларството, профилактика и здравеопазване на пчелите през различните сезони, технологии и новости в медицинското приложение на меда – апитерапията. На провелата се гала вечер по традиция бяха обявени лауреатите на фестивала. След щателно оглеждане и заседаване, комисия от експерти определи 12 участника, които получиха плакети за най-добро представяне и естетическо подреждане на щандовете. Беше предадена и преходната корона от миналогодишната на новата царица на меда, избрана за приноса и към развитието на пчеларството.